Топ 10 екстремни атракции, за които е по-добре да не знаете. Не, че ако разберете, някой от вас ще се осмели да отиде и да пробва. Аз бих, Пепо, кой? Аз? Не, че кой те е питал? Доста от атракциите, които ще видим в това видео, аз нямам изобщо смелостта да се пробвам на тях. Никога не съм бил фен на екстремните атракции. На мен ми дай едно виенско колело, блъскащи колички и ме остави. Е, тук е много яко. Лайк like за повече екстремни атракции. Знам, че не са екстремни, ама миналия път на блъскащите колички не знам по какъв ъгъл ме удариха, но имах чувството, че не мога да стана, болеше ме цялото тяло. Това е екстремно. Не да влизаш в клетката, в която извън нея обикалят крокодили, нали? Какво ще видим в това видео? Най-опасният мост на света. Дръжте ме, че ще скоча. Скачай го пако, на никой не му пука. Така не правят на филмите до стълбата, която води до небето. Е, не баш, ама знаете, ютубър съм, трябва да има кликбейт Иначе кой ще гледа тъпят клип? Аз? Кой? Аз бе, не, че кой те е питал? <сък> И така Пепо остана без абонат по-малко. Преди да почнем, може да се наследите удобно на стол, али го от туалетната, али където да сте. Оставете един палец нагоре, абонирайте се за канала, ако не сте го направили, споделете клипа. И да започваме. Номер 10. Смъртна клетка. Тази акрилна клетка е част от аквариума Кокосаурисков в Дарвин, Австралия. И посетителите могат да се потопят в мал басейн с гладни крокодили около тях. Тези австралийски влечуги могат да растат до 5 или 6 метра и хората да видят от близко разстояние как тези хищници се хранят, или дори отварят огромните си челюсти, тъй като крокодилите не са срамежливи и често минават с усмивка, пълна с остри зъби, казвайки си, защото сте в клетката, иначе ще ви направя на нищо. Посетителите преминават през кратък курс за безопасност, преди да направят голямата стъпка. Но в противен случай всичко, което могат да направят, е да се свият от страх и да се молят акрилните стени да не се щупят. Номер 9. Стъклен мост Добре дошли в Гран Каньон, не този в Съединените щати, а този в Китай, който се намира в провинция Хунан. Гран Каньон от служи като източник на вдъхновение на създаването на пейзажите на Пандора във филма Аватар. Поради тази причина архитектите и инженерите искали да съживеят този фантастичен сценарий, като построяват най-големия мост със тъклено дъно в света. Този 430 метров мост е построен на 300 метра височина и се състои от 99 прозрачни плочи, изработено от трислойно стъкло. Ако случайно са един от смелите хора, които вярват че може да преминете през този мост, не забравяйте да не поглеждате надолу. Ако те е страх от височини, със сигурност ще се населеш. Номер 8. Невисов катапулт Ако скачането с парашют, скачането с бънджи, спускането с цип започва да не са достатъчно да страшни за вас, тогава може би е по-добре да бъдете застреляни в средновековна обсада. В Невис, Нова Зеландия, този ужасяващ сън може да се превърне в реалност за тези, които са достатъчно смели. Катапултът Невис буквално изстрелва посетителите като гюле през огромни планински долини, докато е свързан с много здрав бънджи кабел. Катапултът изстрелва пътниците на 150 метра във въздуха, карайки свободно падащите им тела да ускорят до скорост от почти 100 км в час, само за секунда и половина. Номер 7, кула CN. В продължение на 32 години кулата Циен в Торонто, Канада, била най-високата структура на планетата, надмината само от сградата Бурж Калифа в Дубай през 2007 година. В момента тя заема второ място и е само носеща кула за излъчване. Любителите на тръпката могат да се разходят на ръба на кулата на напълно отворена платформа на 356 метра от земята, без парапети и стени. Има само еластично въже, прекрапено към предпазен парапет, който свързва посетители са сградата и няма абсолютно нищо между тях и земята. Смята се за едно от седемте чудеса на съвременния свят от Американското дружество на строителните инженери. Номер 6. Zip World Velocity 2 Това е зип линия, разположена в град Уэлс, известна още като най-бързата линия на земята. Проектирана е със специална позиция. Като се има предвид скоростта необходима за ускоряване, на тези, които са достатъчно смели да се качат, ще стигнат от 0 до 100 км само за 10 секунди. И това не е всичко. Този кабел привозва пътници с 200 км в час, като референция може да кажем, че това е законното ограничение на скоростта за всички влакове в Англия. Ако успеете да държите очите си отворени по време на пътуването, земята отдолу ще бъде едва видима като мъгла. а вятъра в ушите ви ще накара сърцето ви да бие силно от целия адреналин. Номер 5 360 Чикаго. Тази атракция в сградата на Джон Ханкок Център в Чикаго се поддържа от клиенти, които плащат за да бъдат оплашени. Това е хидравлично преживяване в палубата за наблюдение на сградата, която се състои от 8 станции, където посетителите стоят срещу наклонен прозорец с изглед към Чикаго на 344 метра от земята. Тъй като прозрачното стъкло осигурява изглед към града на разстояние до 80 км, чувството на страхопочитание бързо се превръща в ужас. Стъклената платформа буквално се към земята, позволявайки на посетителите да имат въздушна гледка към града, въпреки светора тежа, но за щастие има парапети отстрани, за да могат посетителите да се държат здраво на крайния наклон. Номер 4. Кулата Макао Бънджи скоковете са практика, която става все по-честа и винаги има повече места за скок. Въпреки, че сам по себе си се смята за екстремен спорт, има някои, които предпочитат да го издигнат на следващото ниво. Те посещават кулата в Макао, известен с най-високия банджи скок в света, който е на 233 метра в небето. Кока от кулата в Макао е доста екстремен и скъп лукс. Тези, които обичат вълнението, със сигурност биха платили тази сума, за да усетят този адреналин. Въпреки, че мнозина се страхуват от еластичното въже, Бънчето е здраво и може да издържи до 2 тона, които са еквиваленти на теглото на слон. Номер 3. Самолет с нулева гравитация. Компании като Zero G започва да предлагат това, което е известно като полети без тегловност. Пътуване, при което пътниците му да изпитат нулева гравитация, без да се налага да изобретят свои собствени ракети. Тези пътувания се извършват за специализирани самолети, които летят внимателно под правилните агли, за да създадат безтегловни салове, в които може да левитирате из кабината, може също да изпълнявате акробатични трикове и да разберете какво чувстват астронавтите в космоса. Индустрията е сравнително нова, но някои компании и групи са използвали тези самолети за високобюджетни проекти, като например група, която записва музикален видеоклип, докато прави безтегловни пътувания с един от тези самолети. Номер 2. Дубай X-Line Дубай е известен със своя луксожен начин на живот, скъпи коли и силует пълен с небостъргачи. Естревагантността на Дубай прави емоциите, които може да откриете в този град, наистина екстремни. X-Line е огромен и изключително бърз зиплайн, който ви позволява да летите като супергерой на Дубай Марина. Изминавате разстояние от повече от 975 метра с краката ви, висящи на 168 метра на земята и морето, с уникалния визия на града. Достига скорости от над 80 км в час, без нищо повече от гравитацията на телесното ви тегло, което го задвижва. Ако се чувствате малко несигурни, линията е разположена успередно, така че друг човек да може да поеме приключението с вас. Номер 1. Стълби към небето Австрия е дом на извисяващи се скалисти планини и те привличат хиляди катерачи и туристи всяка година. Понякога обаче определени участъци от планините не могат да бъдат изкачени на ръка, което прави достигането на върха е Невъзможно за всички, освен за най-талантливите. За тези случаи има виаферати, тези кабелни стълби свързват части от пътеки, които иначе биха били невъзможни да се минават, въпреки че това не означава, че става по-лесно. Стълбата към небето, набираща се в Донер Когел в Австрия, е виаферата с ниво с висока трудност. Тази телена стълба виси на 210 метра над земята, позволявайки на катерачите да прекосят много сложно дефиле. Тя е дълга 43 метра и след като започнете да се няма връщане назад. Еми, това беше клипа, хора. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, може да оставите един палец нагоре. За повече такива клипове може да се абонирате за канала. Наистина много ми помагате. Споделяйки клипа, също много помагате за развитието на канала. И ще се видим в следващия клип. Бай!